Искам да ви покажа още един от комплектите ни по 65 лева. Този е двоен, но от тях имаме и единични размери. Комплектът е класически и включва две кълъвки за възглавници с размер 50 на 70, плик за завивка 200 на 220 и прав чаршаф 230 на 260. Изработен е от 70% памук и 30% полиестер, което го прави по-издръжлив, по-лесен за поддръжка и не се мачка при пране. Имаме и други интересни десени и размери, които може да разгледате на нашия сайт. За поръчки може да ни пишете на Viber в коментарите или директно да поръчате на нашия сайт orienthome.org. Всички наши контакти ще намерите в описанието под видеото. А ако искате да видите как ще изглежда наистина върху легло някой от другите десени, пишете ни в коментарите.